Добър вечер, уважаеми зрители! Вие с предаването Гласът на Стара Загора и мен водещият Янко Янков. Тази вечер продължаваме нашите здравни предавания с представяне на всички здравни заведения, собственост на община Стара Загора и в частност второто от тях, което е комплексен онкологичен център с неговия директор доктор Чилингиров. Той ще ви представи с какви машини разполага самия онкологичен център, какви онкологични заболявания лекуват, как се прави профилактика, безплатна ли е тя, кога, кой трябва да ви насочи към нея. Всичко това ще видите в първата част на нашето предаване, лично от директора на комплексен онкологичен център. А във втората част ще видите един репортаж за това как се източва здравната каса и как лекари от болница в нашата област Стара Загора предписват несъществуващи операции и по този начин източват нашите здравни осигуровки. Но това ще го видите във втората част. Сега оставаме с репортажа с доктор Чилингиров. Днес ще ви представим поредното общинско здравно заведение, което се казва комплексен онкологичен център и неговият директор доктор Чилингиров. Да кажем добър ден. Добър ден на вас и на всички слушатели и зрители. Да ни представите с няколко думи вашето здравно заведение, какво представлява, за какво се грижите за здравето на гражданите, като профил, като специалност, колко доктори работят при вас, медицински сестри, персонал и общо като цяло да направите едно представяне. Комплексен онкологичен център Стара Загора е 100% общинско дружество, така е и регистриран в съда. Той е регионално лечебно заведение, което предоставя медицински услуги за онкологично болни от две области на България. Това е Сливенска и Старозагорска области. Общото население на тези две области към настоящия момент е 525 хиляди души. Това са хората, които обслужвате вие в вашия онкологичен център? Това е населението на двете области, на които предоставяме тези услуги, като самото име говори за комплексността на услугата, т.е. в нашето лечебно заведение са застъпени основните методи за лечение на туморните заболявания, като започнем хирургия, лъчетерапия, лекарствено лечение, а това включва и таргетната терапия, както е модерно сега да се казва, и хормоналната терапия. Всички тези общини, които ни обслужваме, а те са 17 в района, могат да получат тази комплексна грижа при нас. Между другото и доста пациенти от съседни области идват на лечение при нас, тъй като разпределението на апаратурата, специално лъчетерапевтичната в България е неравномерна и тъй като в Хасковското лечебно заведение, което обслужва Хасково област и Кърджали област, липсва линейен ускорител, болните, които са за радиотерапия, за лечение с електрони, се насочват към една част от тях към нашия онкологичен център. Казахте линейен ускорител. Какви машини и каква техника имате в това дружество? Какво може да се прави при вас и като цяло какво могат да ползват тук гражданите, които имат такива проблеми? Предмета на дейност включва диагностиката, лечението и проследяването на болни с онкологични заболявания, тъй като при различните локализации, различните лечебни стратегии включват един метод или комбинирането на тези три метода. Лечението се осъществява специално лъчелечението на повърхностна лъчетерапия, специално за кожните тумори, на телегама терапия, на линейен ускорител. Това са съвременните методи линейни ускорител с различни вече дози и анатомно-топографски планиране, които се правят от физиците, с цел да се облъчва по-малко здрава тъкан и самия тумор да поеме голямата част от лъчевата енергия за неговото унищожаване. По отношение на хирургията ние работим само по онкологични пътеки, свързани с нашия предмет на дейност, като неврохирургия, ортопедия, естествено се извършват други лечебни заведения, защото пък и броя на тези пациенти в България, честотата не е толкова голяма, че всяко лечебно заведение да си има неврохирургия и ортопедия. Всякакви онкологични заболявания ли лекувате тук? Да, всички пациенти, които имат новооткрито
туморно заболяване, се диспансеризират при нас и се провежда това лечение. Ние лекуваме само солидните злокачествени тумори, докато хематологичните заболявания се лекуват в хематологични отделения и клиники. Но без значение къде е тумора, рак на гърдата, в гърба, стомах и така нататък, всичко може да бъде при вас изпълнено хирургически, след това лъчетерапията, химиотерапия, един човек да бъде... И проследяването, да, комплексно. Как са гражданите на Стара Загора, в частност като онкологични заболявания? Страдат ли повече от такива и кои са най-често срещаните онкологични заболявания в нашата област? Честотата на туморните заболявания в нашите две области, които ние обслужваме, не се различава съществено от честотата в другите области, тъй като имаме една миграция, в някои случаи ежедневна, на жители от дадена община, които работят дори в друга област, и нямаме съществена промена в заболеваността на другите области, а имаме съвсем леко увеличаване, което е характерно за целия свят и включая и за България и за нас, увеличаване на новооткритите случаи, които средно се движи около 2%, максимум до 3% за България. Питам, защото се носят тук слухове, че въздуха не е отровен, че водата не е с тежки метали, заради тецовете, заради други предприятия. Затова питам дали тук има някакъв завишен онкологичен статус, примерно на белодробни заболявания и така нататък. Затова го задавах този въпрос. Да, този въпрос беше поставен още когато имаше дискусии за полигона в Змеево. Но трябва да имаме предвид, че за да се развие едно онкологично заболяване, трябва да има една дълга експозиция, дълъг процес, дълго във времето, през което да се образуват тези тумори. Може би след време, след 15 години, може да очакваме някаква промяна в заболеваемостта. Подобна промяна имаше и с закриването на урановите рудници около Сливен, където заболеваемостта леко намаля след запечатването на тези рудници. Но най-честата заболеваемост сред мъжете в България и в нашия регион не прави изключение. Това е на белия дроб, последвано от храносмилателния тракт и простатата, докато при жените на първо място са на женските гениталии и гърдата, последвано от останалите органи в организма. Какви превентивни мерки могат да се взимат и какви изследвания трябва да се правят и на какъв период? На колко често бихте казали на гражданите на Стара Загора и на областта, за да се избегнат усложнения, защото знаем, че вече повечето туморни образования се лекуват, ако се хванат в начален стадий. Да, точно така. И поради тази причина трябва да се знае етиологията за тези заболявания. За съжаление, тя е неясна все още в медицинската наука, с изключение на някои, за които е доказана ролята на вирусните фактори, вирусните причинители. И най-често и най-добре е, както и самата държава е изготвила методичните указания за профилактика и ранна диагностика, да се спазват указанията на личния лекар и на специалистите, специално за извършването на профилактични прегледи. Профилактични прегледи по отношение на гърдата, по отношение на женските гениталии, на пикочополовата система при мъжа. Те са разписани в рамковия договор и могат да се извършват от личните лекари, от специалисти извън болничната помощ, а също така и при нас. Искам да спомена, че при нас рутинно от години се извършват такива профилактични прегледи, специално за рак на гърдата и рак на шийката на матката, което е ежедневно, 365 дни в годината, целогодишно. Безплатно ли? Да, това е безплатно за тези пациенти. Искате да кажете, че целогодишно всеки може да дойде при вас и безплатно да се изследва за рак на гърдата от жените и за гениталиите, така ли? И това е практика от дълги години и записването за тези профилактични прегледи се извършва на телефона на регистратурата, който е 614-196 и всеки ден се преглеждат по 4 жени безплатно, които нямат направление, без направление, дали социално слаби, неосигурени, те идват и се преглеждат, тъй като това не е и предмета на дейност. Ние това работим.
Колкото по-рано се хвани рак на гърдата, примерно, толкова по-голям шанса да бъде пациента излекуван. Сега, доколкото виждам, доста е напреднала медицината. Вече не е необходимо да бъде отстраняван самия тумор с цялата гърда. Има замразяване на тумора. Там различни технологии сме гледали по разни видеоклипове. Най-важното е хората да нямат страх от профилактичните прегледи. Когато те знаят причината или знаят последствията от едно заболяване и са информирани за това как може да се лекува, как може да се излекува дори това заболяване, те се чувстват по-спокойни. Основната цел, която трябва да си поставят всички неправителствени и правителствени организации, включая и ние, това е да информираме достъпно населението, че ранното откриване на всяко заболяване е свързано с голям процент излекуване. С добра информация за пациента, за вида на заболяването, за начините на лечение. Така е, но като си здрав, всеки си мисли, на мен няма да се случи и вече като дойде момента, то е прекалено късно или вече са изтървани началните стадии. Въпросът е, как се хваща рак? Ами с изследване. Не. Как човек може да получи рак в себе си? Ами, това е един философски въпрос. Защо ви го задавам този въпрос? Защото има аномалии, примерно човек, който не е пушил през живота си, да получи рак на белия дроб. Което, нали, повечето казват, че той се получава от цигари и така нататък. Нали, да се знае, други казват, че се получава по наследство. Ако в рода си имаш някой, който е бил болен от рак, имаш по-голям шанс и ти да получиш някакъв рак. Нали, затова питам кои са по-предразположени и има някаква статистика, която човек по някакъв начин да следи тези неща и да е по-бдителен от себе си. Най-общо казано, можем да кажем, че има външни и вътрешни фактори за развитието на туморните заболявания. Като външни фактори може да споменем околната среда. Замърсения въздух, лъчевата радиация, различни магнитни полета, вируси. Към вътрешните фактори, примерно фамилната предразположеност, генотипа на всеки организъм. Всеки организъм си е индивидуален, няма повторение, с изключение на еднояйчните близнаци. И тези фактори в комбинация и в продължителност на действие на факторите могат да отключат един процес на канцерогенеза, на образуване на туморите, който при различните организми и различните видове тумори е различен като продължителност до появата на клинична изява. Значи туморът може да се развива месеци, години в организма, без да има клинична изява и пациентът да не чувства някакви оплаквания и да бъде открит с... Как? Да бъде открит с картината вече на разпространено заболяване. Как може да хвани в начален стадий да се хвани? С тези профилактични прегледи ли? Най-добрият начин да се извършат такива профилактични прегледи и скринингови прегледи, при които се откриват клинично неизявено заболяване и затова съветваме хората дори при най-малките оплаквания да се обръщат към лекар. Имате предвид скрининг тестове, какво, ядрено-магнитен резонанс или някаква друга машина, скенер, какво? За всяко заболяване са има определени методи на изследване за скрининг. Примерно за рака на шийката на маската е най-простият и най-евтиният метод, който се е утвърдил в целия свят. Това е една цитона маска. Правенето на една цитона маска веднъж в годината дава спокойствие на жената и в същото време ни дава информация за това дали е болна или не е болна. Един профилактичен преглед на гърдата, последван от ехография или мамография, в зависимост от възрастта, също дава на жената спокойствие за определен период от време. Тоест, при един такъв преглед, дори да нямаме клинична симптоматика, може да се открие в начален стадий заболяване, което заболяване след съответното лечение да доведе до излекуване на пациента. И колкото по-рано стане това нещо и се открие, толкова по-малко са разходите на здравната система за отделния индивид, за обществото като цяло и толкова по-бързо пациентът се връща към нормалния си начин на живот. За всяко заболяване си има определени методики. При едни са ендоскопските изследвания, при други са рентгеновите, при трети са най-обикновената цитона маска. Това означава ли, че един човек, който всяка година се прави такъв преглед, трябва да бъде подложен на всички тези изследвания, за да знае, че му няма никой от видовите открити онкологични тумори, образования и така нататък?
Не, прекалената сугестия по отношение на онкозаболяването също има вреда. Така че за всяко заболяване, отново повтарям, си има определен метод и определено време за изследване. При жените, примерно след 25-та година или 20-та година, се прави цитономазка. За рак на гърдата, когато няма фамилна обремененост, започва от 35 годишна възраст. Значи пак говорим за фамилна обремененост. Примерно, моя прадядо е починал, е имал рак на белия дроб и не е пушил. Нали, бил е музикант по заведенията и така нататък. Това означава ли, че аз като негов правнук мога да по тази родова линия мога да получа и да имам такъв... Специално за тази локализация няма такава връзка, но наличието на онкологично заболяване в членовете на една фамилия е като червена лампичка, която дава информация на целия род, че при най-малки оплаквания трябва да се изследват. Другото, което е за всяко заболяване, си има определени критерии, по които критерии трябва да се извършат определени изследвания. Не е необходимо непрекъснато да се изследват хората, просто трябва да се обърнат към своя личен лекар, той към специалист да ги насочи за определени заболявания, какви прегледи, през какъв период от време се правят и то това се прави. Прави се изследване както за холестерола, правят се изследвания от гастроентеролозите за пациенти с патология на храносмилателния тракт, от гинеколози. Безплатно ли е онкологичното лечение в България или се плаща? Напротив, онкологичното лечение е много скъпо. Въпросът е кой го плаща. На този етап го плаща Националната здравноосигурителна каса. Всички, които са здравно осигурени, ще бъдат подложени на лечение безплатно, без да заплащат нищо допълнително, така ли? Да. Питам, защото имаме случай, който ще го излучим след нашото интервю с наш зрител, който са му открили тумор в задната плешка, в доста напреднало състояние. И първо, че ваши колеги от Казанлъшката болница са изписали по клиничната пътека, че са го оперирали, той даже няма разрез, явно да усвоят парите от нея. Второ, като е дошъл на изследвания тук, са го накарали да се направи, преди да го оперират, ядрено-магнитен резонанс, който трябва да го плати 300 и няколко лева от джоба си. Нямало как да бъде по здравна каса, което означава, че един човек, който няма тези пари, не може да се направи изследването и е обречен на да не му се направи операция. Затова ви го задах този въпрос, дали е безплатно за здравно осигурените. Значи за всяко нещо трябва да се следват някакви правила. Наистина би трябвало да е безплатно за него и е безплатно за него, но следват определени процедури. Да, процедурата, извинявам се, ще прекъсвам. Процедурата е да му изпишат снимка на ядрено-магнитен резонанс и да чака един месец от здравната каса да му одобри да бъде безплатно. Той през този един месец човека с напреднал стадий на тумор може и да почине. Пази Боже. Да. Значи, затова е извънболничната помощ и самата философия на здравеопазването е неща, които могат да се извършат в извънболничната помощ, да не се правят болничната помощ, защото струват скъпо болничната помощ. Така че това нещо би могло да бъде направено в извънболничната помощ, защото такива направления за скенери, за ядрено-магнитни резонанси, за ПЕТ скенери и за други изследвания се дават от специалисти от извънболничната помощ и от лични лекари. Друг е въпрос дали са достатъчно като количества тези направления и каква е организацията. И тук има какво да се желае, за да могат тези изследвания да се извършат без пациента да лежи в едно отделение, за да му се направят някакви изследвания и тогава да се прецени дали става за операция или не става за операция. И по това се работи от години. Надявам се за в бъдеще да има възможност извънболничната помощ да прави повече такива изследвания и да не чака пациента за изследване. От друга страна, ако е спешно за състоянието на пациента, всички тези изследвания се правят от лечебното заведение. Но там пък влизаме в една друга колизия, че не можем всеки пациент да го таксуваме като спешен пациент. И въпрос на организация и на политика в здравеопазването е това, което трябва да се направи, за да не плаща пациента, който е осигурен. Разбрахме, че нашия център има всички машини, които са необходими за лечение, диагностика и така нататък на онкологични заболявания. А как е сградния фонд? Как е легловата база? Видяхме, че има доста стари, пак като в другото ни дружество ДКЦ-1 имате едни бунгала отвънка, доста стари тук, където се влиза. Състоянието на базата, в какво състояние е самата база, да ни кажете?
Значи тези бунгала са си бунгала, те не се обитават нито от пациенти, нито от персонал на лечебното заведение. Сградовия фонд е такъв, какъвто се вижда. Сградата е строена през 1938 година, настроявана през 70-те години, последните два етажа. Въпреки това ние сме правили реновация предходните години и вътре обстановката по нищо не се различава от една нова болница, т.е. ние отговаряме на условията и критериите за едно лечебно заведение. Да, това е много важно, защото новите болници са като хотели, вътре с телевизори, с по две легла, само чисто, светло и така нататък, докато в хората има някакъв така спомен за държавните болници, ще са в доста лошо състояние. Затова питам как е вашия център, дали да е ясно за гражданите. По отношение с градовия фонд имаме нужда от допълнителна площ, за да можем да създадем по-голям комфорт на пациентите, защото все пак това е сграда строена преди много години и не е била съобразена с новите изисквания за лечебни заведения. С помощта на общинските съветници и община Стара Загора разширяваме всяка година сградовия фонд и скоро време ще предстои прибазиране на някои структурни звена в нови площи, които ще бъдат реновирани и ще отговарят вече на съвременните изисквания, пък освободените от тях площи ще се използват за други цели с цел подобряване комфорта на самите пациенти. Сградата е климатизирана, отопляема е, има два генератора за резервни за енергоизточници. Храната на кетеринг се хранят пациентите. Качествена храна хубава? Ами, вижте, тук бих казал храна по диети. Да. За хубава храна тя е зависимост от желанието на всеки един пациент и неговите традиции, но тук се дава здравословна храна. Това е много важно, защото едно е да ядеш бисквитки, които вътре е само химия и ета, друго е да ядеш бисквити, които имат някакъв биохарактер и са наистина здравословни за самия болен, който има нужда от възстановяване. Ами храната е изготвена на базата и се снабдяваме с храна на базата на проведени конкурси по всички изисквания на Агенцията за храните и на медицинските рецептурници за отделните видови заболявания по диети. Те са 15 диети, така че всички диети са включени към храненето на пациентите. В цяла България всички онкологични центрове като вашия, нашия Старозагорския, на кое място е горе-долу според вас? Правилно в някаква листа така да се сложим, горе-долу на кое място сме като специалисти, като доктори, като оборудване, техника и така нататък. Къде се виждате? Това е свързано с разрешението за лечебна дейност. Ние отговаряме на второ ниво на компетентност по всички стандарти, по които работим. Трето ниво е за университетски клиники, така че разполагаме с всички необходими специалисти в пълен обем за извършване на предмета на дейност на лечебното заведение. И тук всеки един болен ще получи не по-малко качествена помощ, отколкото ако отиде примерно в София, някъде другаде или в друго заведение, в където предлагат такъв тип услуга. Самото лечение на онкологичните заболявания се извършва по определени протоколи. То не може да е едно при нас и друго в София. То е еднакво, бих казал, в почти целия свят. Специално в Европа и ние работим по европейските критерии, които са разписани, утвърдени от министъра и ние не можем да лекуваме с неразрешени лекарствени продукти. Аз не говоря за начин на лекуване, говоря за самата техника, за самите специалисти, защото има си и доктори, има си и техника, която е... Разполагаме с необходимите специалисти на този етап и можем да предложим тази помощ, за която имаме разрешение за лечебна дейност. Добре, нищо друго да кажа, че в края на нашия разговор нещо да сме забравили да ви попитаме нещо важно, което искате да споделите или някакъв апел към общината, към общинските съветници, нещо с което също да ви помогнем допълнително за повишаване качеството на болничната услуга или към самите пациенти за профилактики и така нататък. По отношение на пациентите, да правят избор на интернет статиите, които четат, защото много от тези статии са комерциални, да се обръщат повече към лекаря за информация, отколкото към Google и да се вслушат съветите на личния лекар, на специалиста или пък на лекарите, лекуващи лекари, които са тук, защото всяко заболяване е уникално.
То е уникално за всеки отделен човек. Протича по различен начин, дори в един и същи стадий. И да имаме по-добра комуникация с самите пациенти, да ни остава повече време за пациентите, отколкото за нормативната база и бюрократичните процедури. Видяхте с какъв модерен и съвременен онкологичен център разполагаме в град Стара Загора. Както каза и неговия директор, в него се лекуват гражданите от две области, Сливенска и Старозагорска. Машините са почти последни модели от най-ново поколение. Вътре е като във всички нови частни болници и се извършват доста сериозни манипулации на хора, които имат нужда. Сега ще започне нашата втора част с едно разкритие, което направихме от наши зрители, които ни се обадиха на горещия телефон. Ще видите как пациент, който е приет само за 2 дни в болницата, му е изписана операция, с което се цели източване на здравната каса и да се приберат едни пари от болницата. Не мога да разбера при толкова много болни как е възможно някои доктори да си позволяват такива машинации с цел злоупотреба. Но вижте сами в репортажа за какво става въпрос. Уважаеми зрители, днес сме в град Казанлък пред МБАЛ доктор Христо Стамболски ЕООД по сигнал на наш зрител, който иска да ни разкаже за един фрапиращ случай, как се източва здравната каса и как лекари злоупотребяват с болните за тяхна сметка и на техен гръб. Добър ден, обадихте ни се на горещия телефон, за да ни кажете за случай, който се е случил с вашия баща. Да обясните точно на нашите зрители за какво става въпрос и какво точно се е случило в болницата в град Казанлък. Здравейте първо. Случката е доста фрапираща. Става въпрос за баща ми, който е приет за лечение на 18 октомври, изписан на 20 октомври. 18 октомври тази година? Да, 2016, изписан на 20 октомври 2016. За лечение за какво? Голям отток и болки в лявата част на гърба, разбирайте лопатката. Да. И го изписаха след 2 дена от тази болница, която е тук зад нас. След 2 дни изписан с изход от заболяването според епикризата. Не, как го изписаха? Да, с подобрение? Да, с подобрение. Нещо правиха ли му в болницата реално? Когато попитах баща ми какво се е случило в болницата за тези 2 дни, той отговори, че не се е случило нищо, освен проба взета за кръв и урина. 2 дена са го държали с проба за кръв и урина? Точно така. Била е назначена операция, дошъл е лекаря, дошъл е анестезиолога, направил интервю с него и в един прекрасен момент пак се появява лекаря, лекуващия, и казва буквално: ти не си за нас, отиди в Стара Загора. И го изписват? И го изписват с подобрение, както казвам. Без да е опериран, без опойки? Никаква операция, никакви манипулации, каквито и да било, освен изследвания на кръв и урина, които ще излезнат след 10 дни. И какъв е проблемът тогава? Защо не се обадихте до тук? Всичко е нормално. Влязал, прегледали са го и са го насочили към друга болница. Какво точно ви притеснява? Изпаднах в едно яростно състояние, когато прочетох самата епикриза. Цитирам, тук е направено... Това ли е епикризата? Това е епикризата. Да я покажем само на нашите зрители. Да, и какво за нея? Какво точно? Ще цитирам направо от епикризата. Съставен е оперативен протокол номер 442 от 19 октомври 2016. Това е един ден преди да го изпишат. Точно така. Като е записано, че е направена радикална ексцизия на кожна лезия. Което в превод на така по-разбираем език, какво ще рече? На по-разбираем език, че е отстранено чуждо тяло от тялото на баща ми. По-нататък пише: направи се радикална ексцизия на кожна лезия. Точка. Лаваж. Точка. Монтира се гофриран дрен. Плюс стерилна превръзка. И извикан на 22 октомври за смяна на превръзката. В тази епикриза пише, че той има манипулация извършена с поставяне на дренаж и е извикан за смяна на превръзката. В същото време вие казвате, че на 20 е изписан без да му е направено нищо, освен взимане на кръв и урина. Това ли е? Така ли? Точно така. Значи мога да допълня какви лекарствени средства са му давани. Давани лекарствени средства?
Терцев 2 пъти, аналгин 2 пъти по една ампула, Зибор по 2500 единици, превръзки. А той не е получавал едно хапче. Нито едно. Пак казвам, освен вземане на кръв и урина, нищо друго не му е правено. Абсолютно нищо. Това е просто... Аз не мога да повярвам, че това е сън, но тази епикриза е с печат, дата, подпис. Кой е лекуващия лекар? Иван Колев. Той ли е извършил и началник отделение Румен Раев? Да. Те ли са извършили операцията? Операцията? Да, в кавички. Да, най-вероятно лекуващия лекар Иван Колев. Само не знам обаче кой ще му сменя превръзката на 22. Може би пак е този същия лекар, а може и да е някоя сестра, не знам, нямам идея. Доста... 22 днес е 27, превръзката на 22 какво, октомври ли? Ноември или октомври? Октомври, да. Видяхте за какво безочие, каква наглост става въпрос. Аз просто съм потресен от действията на тези доктори. Как е възможно на гърба на един болен човек, който положението му е много тежко и най-вероятно му предстои най-лошото, ти на негов гръб да източваш пари и да злоупотребяваш със здравните осигуровки на този човек, който си ги е плащал най-редовно и най-съвестно. За мен това си е репортаж за прокуратурата. В следващото ни предаване ще видите какво казват двамата доктори за тази мнима операция и какво мисли по въпроса кмета на град Казанлък Галя Стоянова. Но това ще видите в следващото ни предаване. За сега ви пожелавам да бъдете здрави, защото ако попаднете на такива лекари, тежко ни и горко. Пожелавам ви приятна вечер, обичайте се и бъдете щастливи!